Добро утро, приятелчета! 7:20 и не знам защо, просто реших да снимам влог. В момента се намирам в Сливен, но трябва да се отида до София по работа. Тоест, бях в Сливен по работа и сега отивам в София по работа, както и да е. Малко съм разделена между двете полукълба на България, тъй като организирам сватбата си в Сливен. Цялата останала част от живота ми е в София и следователно сега сме малко така in between, малко в лимбо между двата свята. Но както и да е, аз така или иначе обичам да пътувам, плюс това в момента съм в командировачен период от работата ми. Знаете, че аз пътувам редовно и следователно не го забелязвам толкова много. Нали? Сега тези 300 км отиване-връщане ще ги вземем за все едно, че са 30. И така да е, аз просто исках да снимам, да видите всъщност какво е ежедневието ми в последните няколко месеца, защото е супер динамично, буквално не знам къде се намирам през повечето време, но въпреки това се опитвам да бъда изключително позитивна. Съвсем скоро гледах един много въздействащ TikTok на една баба на 80 или не знам си там колко години, над 80 със сигурност, която каза, че тъкмо е стигнала момента, в който вече няма причина, поради която да каже само да стане еди какво си и ще еди какво си. Тоест, нали, цялото това нещо, което ние в модерното време много редовно правим. Само, примерно, да минат празниците, само да мине тая командировка, само да мине еди коя си почивка и така нататък, ще стане еди какво си, еди що си, или ще започна да правя еди какво си, еди що си. Това са наистина абсолютно нормални в крайна сметка оправдания и обяснения и така нататък, но е много важно край цялото това нещо да не забравяме всъщност да си живеем живота. И аз постоянно си напомням това и давам абсолютно всичко от себе си, да успея да съхраня все пак енергията си и като цяло да не влизам в депресивни епизоди, което аз принципно лесно правя. Но да, как да е. Някъде по пътя ще спра да се взема закуска и кафе, ще си слушам моята книга в Storytel. Storytel последните няколко месеца направо го сцепвам. Може би това е най-добрия ми subscription, който имам на телефона си след Spotify. Така че препоръчвам зверски много. Айде, оставям ви, спирам да говоря. Просто не съм си говорила с вас от супер много време и се вълнувам. Но е опасно докато шофирам. Айде. Ами, класически започнах влога в 7 сутринта, сега е 6 вечерта. Трябваше да направя още едно-две включвания, поне като стигнах в София, но отидах в офиса и веднага започнах да бачкам. И сега отивам на фитнес, gym date и се надявам, т.е. планувам да направя значително кардио, може би ходене или стълби или нещо от този род накрая, защото днес не съм разхождала хектор сутринта, което обикновено е в програмата ми и буквално нямам никакви крачки. Утре естествено отново ще пътувам наобратно. Следователно ще бъде отново зверски натоварен ден. Трябва да ви покажа как съм паркирала, голяма съм идиотка. Едвам си влизам в колата. But that's okay. Все още сме слаби. Така. Опа-лянка! Така. Double inception на влога. Продължава.
Чакай. Цък, цък, цък. Виждаме малеви. Време е за Lidl. Бърза вечеря. Hello! Вече съм се вкъщи. Стана 9:15. Ходихме до Lidl-чето, защото тук съм буквално за сега. Трябва да ям сега. И реших да си направя някаква healthy-ish protein rich dinner. И направих възможно най-лесното и едновременно с това исках, нали, да излезе и горе-долу ефтино. Рибатон, без грешка. Общо взето, това тук е 140 грама чист продукт. Има почти 25 грама протеин за 100 грама, така че това е перфектно. Слагам го в една готова измита салата. Задължително доматки, краставички. Взела съм за всеки случай един котич отстрани, ако искам да си хапна малко с въглехидрат от това. И за десерт това. Взех си още един котич, за да имам утре за закуска. А за салата, за да може да вкараме малко съм взела каперси. Не знам, I just felt it. И сега, докато си готвя въпросната салата, ще си поговорим. Проблема на София, от който аз съм част. Абсолютно активен участник. Нещо, което предполагам само хората, които са от село или от провинцията, както обича да казват софиянци, ще разберат. Шиваните коли. Много ми е тъпо това, че живея в квартал, който има зелена зона. Следователно, аз съм редовен ползвател на въпросната зелена зона. Имам си стикер. Той е стикер в смисъл, че откакто живея тук, винаги колата ми е имала стикер. И е много яко. Обожавам факта, че мога да се разполагам, нали, в каренцето, което ми е предвидено и за което съм си платила и така нататък. Но, освен ако не е някакъв отпускарски сезон или лятото или нещо такова, всеки ден, ако, не дай си Боже, by the way, side note, това тук е любимото нещо на Хектор. Винаги, когато ядем нещо с краставица, той обожава отделките и сега ми е много тъпо, че не е с мен да му ги дам. Но с баща си. Много ми е тъпо как всеки ден, ако се прибера, забележете, след 7 вечерта, което изобщо не е нито късно, нито рано или там каквото и да е, аз трябва да обикалям, може би, 10-15 минути, докато си намеря място, което няма да е всъщност много близо до моя влог. И най-тъпото е, че цялото това нещо така или иначе се случва, защото е пълно с хора като мен, които всеки ден пътуват сами в автомобила си, за да ходят на работа. И това никога няма да се промени. И аз съм седяла и съм си мислила, че примерно, нали, проблема на София е транспорта и всякакви такива работи. Обаче, на мен най-големият проблем е не флексибилното работно време и всякакви такива неща. Тогава, когато някой те форсва да работиш от офиса в определени часове и така нататък. Естествено, нали, в моята компания също има такива. То даже не са порядки. Това е просто възпитание. Нали? Все пак не трябва да прекаляваш със свободата, която някой ти даде. В крайна сметка, на мен много често ми е по-лесно да се кача на колата, въпреки че живея съвсем близо до офиса, новия ни офис, да се кача на колата, защото другия ми вариант е или да хода пеш 30 минути, или 20-30 минути, или да се кача на метрото, но в повечето случаи, примерно, нося раница, нося още някакви други багажи, папки, глупости и следователно в повечето случаи избирам да съм с колата. Така че, аз съм част от проблема. Cuff me. Take me to jail. Още един side note. Много съм доволна от себе си, защото преди да си тръгна миналата седмица от тук, пуснах миялната рано сутринта, изключих я, т.е. я отворих преди да се тръгна, за да може да изсъхнат. Също така пуснах робота, за да изчисти и пуснах да изпера голямата завивка за леглото, защото принципно използваме като одеяло. И съм много доволна, защото в момента вкъщи е чисто и подредено. Така, част от проблема съм. Така е. Като се замисля сега, докато говоря глупости през цялото време, може би дори не е проблема на София, а е проблема на модерния живот
и цялостно на нашето консуматорско общество. Защото какво? Хората искат да имат. Хората искат да имат, за да използват. Доста хора реално имат просто за да имат, но както и да е. И в повечето случаи то е един такъв цикъл, който се самозахранва буквално. И общо взето е неизбежно всичко, което се случва. Но да, това всичката тази тъпотия ви я обяснявам, защото тази вечер отново 15 минути обикалях, за да си намеря място да паркирам. И паркирах 2 улици над вкъщи и почти бях стигнала до вкъщи, когато сетих, че съм се забравила ключовете за това вкъщи в колата и трябваше да се върна до колата и пак да дойда, пък съм гладна. Това е. Може просто съм хенгри. Тук що видях, че съм изхвърлила и букулка. Понякога се обожавам и за решенията, които взимам и така нататък. Значи, вътре е рибата тон. То аз съм взела такава, която е с олио. Аз ще добавя само една идея. Зехтин. Може би 2 идеи. И ще си сложа и пък няма сол вкъщи. Взела съм и сол преди да тръгна. Защото знам, че тук няма много. Сега ще ми стигне за това. Повкусявам си, нали, с солчица. Слагам си, какво е това, балсамико. И сега нещо, което супер инцидентно реших да взема. Каперси. Или каперси, както се произнася. No one judge me. Хубави са. Сега това ще го разбъркаме. Нямаше от моята любима салата италиана. Сядам да си гледам Severance. И само за финал искам да видите колко секси изглежда тази салата. В смисъл това е Health с главно Х. Нямам търпение. Ами, добро утро, приятели. Явно този влог ще бъде от колата. Но, както и да е, малко разнообразие. Аз така или иначе се живея от колата последните няколко месеца. 8 без 10 е. Натоварени сме в колата, почти не сме спали. Днеска имам важна работна среща, затова съм тук. Отивам в офиса да свърша малко работа преди работа. И съм се натоварила вече целия багаж, т.е. няма да трябва да си идвам до вкъщи. Имам чувство, че забравям нещо, но поне съм горе-долу близо и ако трябваше мина да го взема по-късно. Нещо интересно. Do you see this? Това е розата ми от Свети Валентин, която просто започна да живее втори живот. Просто седи във водата, не обръщам грам внимание и тя си живее живота. И... щупих го това сега. Ама нищо, просто защото нямам друг уред, в който да я пренеса. Взимам я към Сливен, за да я дам на мама, за да я посади или нещо друго да направи с нея. Нямам с никаква идея. Трябваше да ви покажа, ще ви сложа една снимка на самата роза. Те бяха 3 рози. Бяла, розова и червена. Бялата и розовата заминаха. Червената буквално стана перфектния хербарий. В смисъл, че изглежда като изкуствено цвете. Ще ви сложа снимка да видите. Снимката е от преди 10 дена. В момента изглежда по абсолютно същия начин. Оставила съм я като вече перманент декор в къщи. И е доста вълнуващо и интересно. Но да, ще видим дали ще можем да я спасим тази розичка, въпреки че изглежда... Хем изглежда дед, хем обаче е някаква пораснала. Нямам идея какъв е филма. Трябва просто да я спася, да стигне до Сливен. 300 км. И не знам си колко там часа работен ден. Quick shoe change от нещо удобно в нещо бизнес appropriate. Няма почти никой на паркинга. Това нещо с смяната на обувките също се случва постоянно. Наистина, като си давам сметка, от началото на тази година аз живея в колата си. Колата ми е пълна с различни турби, с различна функция и следователно, зависимо от това какво ми трябва и къде отивам, просто дърпам някакви неща. Имам си един огромен чадър, имам една огромна постелка, ако реша, че искам да бъда активна, където отида. Имам различни видове обувки, включително имам едни сватбени бели обувки, за да може, ако случайно някъде видя нещо уникално за сватбата, да мога да го пробвам в реалистична среда. После ще пробвая пак, за да ми е по-лесно да шофирам.
Взимам и китката, за да може да поема слънце на бюрото. Сградата ни е толкова нова, че още не са махнали тези гадости. Турбички с ядене. Бърз outfit change, сложихме пантерата и взехме този лудия. Разхождам го, докато Иван приключва с разговорите работните и бързаме, за да отидем да срещнем с сватбения агент, за да може да поговаряме някакви работи свързани с програмата. Времето е гадно, пътя беше ужасен. 2 часа и половина карах в 50% видимост, примерно, защото просто валеше много гадно и имаше много пръски по магистралата и беше супер неприятно. Главата ме боли, ама сега също се опитва тук да вали и просто надявам да успея да направя тези 3 км с хексто и да не стана подира вода. Приятелчета, видяхме с агентката всичко точно и говорихме нещата. Има още много неща за нагласене като цяло. Не съм снимала, защото беше много динамик. Тук се започна да вали супер много дъжд. Както и да е. Дойдохме до Ямбол в ресторант 128 по препоръка на нашите кумове. Тук сме с кумовете. И съм толкова изгладняла, нямам търпение да се наплюскам. Ще ви покажа какво ще хапваме. И да, много съм изморена. Направо съм... Добро утро, приятели, в събота. С нощи нито ви снимах какво ядахме, нито нищо общо взето. Но бяхме зверски гладни. Храната беше изключително вкусна. Ядахме една азиатска салата с криспи чикен. Беше брутална. Вътре имаше също и манго. След това ядахме татаки от телешко бонфиле. Това беше брутално. Беше отгоре накапано с олио от труфел и имаше и пармезан, направо съсипващо от психиката. Просто гриловано пилешко малко за протеинче, така чисто да вкараме. Много изключително беше вкусно. И после се прибрахме и си легнахме. Смятам, че сме спали 8 часа поне, да знам. 7:30 се будихме, примерно към 11 да сме заспали. Сега разхождаме Хектор и общо взето нямаме никакви особени планове за деня, че е чил, че утре пак ще пътуваме. Ще ви взема с мен. Аз изглежда се едно, че съм буквално всеки ден постоянно облечена по един същи начин, защото имам само единствено това яке. И даже се чудих днеска дали да не ме отскочва до H&M да си взема някакви неща да имам. Но ще видим, ще преценя, че почна да вали някакво гадно. Вече е почти 6 след обяд. Събота. Аз съм седнала тук с ето господин, който наблюдава, ще ви го покажа. Так му минахме 5 км разходка направихме. Get our steps in. Мистер Сириас. Седи и Варди. Опа! Що си такъв хубав? Това е една от тези съботи, в които искаш да направиш толкова много неща, искаш да ги набуташ по възможно най-оптимално правилния начин в аджендата. Не се получава много отлично. И трябва просто в края на деня да можеш да си кажеш, че все пак беше хубава събота. Радвам се, че е слънчево времето. Видяхме се с бабите и дядовците. Повисяхме малко по селата, лафихме си, беше сладко. След това чилвахме вкъщи, стабилна разходка. Сега трябва да се изкъпа из косата, защото...
Кайст. Аз съм Надежда от бъдещето или настоящето. I don't know. 2 седмици по-късно, след последния кадър, се включвам, за да ви кажа, че ми беше много трудно от това нищо да изкарам нещо. Доста постно, доста недовършено, но важно е, че направих опита и вложих сили. That's all. Не искам за пореден път да ви казвам, че супер мега гига много неща се случват тая година, но ще ви го кажа. Факт е, че все още не съм се дообработила видеото от Перу. Перу беше преди вече повече от половин година, което е още по-засипващо психиката. Много силно се надявам след това видео да успея да продължа с Перу, защото от Перу става най-вълнуващата част. Последните 2-3 локации от екскурзията бяха най-запомнящи се, според мен. Просто много пътувам наляво надясно и ми е тегаво да се взимам личния лаптоп, на който се обработвам видеята. That's all. Просто малко ме мързи. What can I do? Иначе нещата са fine. Благодаря, че гледахте. Бай. До следващото видео.